които искат да влезат в Европа. И да отпратиме онези там, където те са безопасни. Госпожа Хисменова. И Европейската система на убежището и Женевската конвенция за статута на бежанците от 1951 година изискват след незаконно преминаване на границата търсещите убежище да се представят незабавно на властите. За съжаление, често бежанците се укриват, избират обходни пътища и рискуват живота си, защото знаят, че регистрирането и предоставянето на бежански статут трябва да бъде направено в първата държава на пристигане, което те биха желали да избегнат, имайки предвид натовареността на системите на прием на тези държави. В същото време на граничните служители в държавите на първа линия е поверена отговорната задача да гарантират сигурността и да контролират потока на преминаващите. Затова, когато търсещите убежище целенасочено избират труднодостъпни, опасни маршрути в тъмната част на денонощието, вместо обозначените места за преминаване, е трудно да се говори за правилното прилагане на принципа за забрана на връщане. Явно дъблинските правила за прием и системата на релокация не са адекватни на реалността. Опасявам се, че докато не установим единна система за прием на базата на централизирано и справедливо разпределение на молбите за убежище, инцидентите ще продължават да се случват. Благодаря. Благодаря, господин Хаджигеоргиев, за 1 минута. Мисля, че абсолютно жалко е да повтаря